Вярвай в този там знак. Докато виси там, има надежда. Здравей, братле. Питие. Позагуби се, братко. Как я караш? О, ами, такова е. Чух, че си разправял как си отрепал братята Дженкинс само с един куршум. Верно ли? Простите хорица вярват на твоите истории, нали? Вярват, че ти си един хладнокръвен стрелец. Май тия хора ти вярват. Мислят, че ще спасиш жалкото им градче, че ще спасиш жалките им души. Но това е лъжа. Нали така? Защо не им покажеш от какво си направен? Покажи им кой си наистина. Извади си пищова и ме гръмни. Но толкова патрони не ти трябват. Само един, нали? Хайде, стрелецо, натисни спусъка. Имаш ли душа на убиец, синко? Не я виждам. Ония истории са пълни измишльотини, нали? Не си убил братята Дженкинс. Дори не си от Запада. Нали? Казвай! Да. По-високо! Твоите приятели тук не те чуха. Да. Просто си лъгал добрите хора. Ти си един лъжец и страхливец. Вярно ли е? Да. Не чувам! Да. Чуй добре, жалък мошеннико. Това е моят град сега. Ако кракът ти стъпи тук, ще ти отнеса душа направо в ада! Кой си ти?